Здравейте, приятели! На прага сме на един невероятен сезон в България – пролетта. Затова съм подготвил нещо наистина сезонно. Нека да не губим време и нека се запознаем с нашето пролетно пиле. Ето и какво ни е необходимо за нашата рецепта. Пилешко филе, може и с кожа, може и без кожа, пресен лук, моркови, съвсем малко сладък картоф, репички за окраса, масло на стайна температура, основно ще го използваме за пюрето и за сосени, и горчица. Нека започваме. Разбира се, както винаги, започваме с компонента, който ще ни отнеме най-много време. В нашия случай това ще бъде пюрето от сладък картоф и морков. Затова нарязваме наситно и поставяме да ги варим. Поставяме ги на котлона и слагаме бучка масло. Докато чакаме нашето пюре да се свари, ще си подготвим пресния лук. Основно ще използваме бялата част и малко от пярата на самия пресен лук. Ако видите, че са малко по-големи, да се сготвят равномерно, ще ги разделим на две. Ето как трябва да изглеждат нашите пресни лукчета. След като сме си подготвили пресния лук, една част от зелените пера ще използваме за окраса. Ще ги нарежем диагонално. Ето как трябва да изглежда за нашата декорация. Също така за нашето пролетно пиле ще си подготвим и няколко репички. Те ще бъдат основно за окраса. Много е важно нашите репички да бъдат в ледена или в студена вода, за да могат да останат хрупкави. Когато вече пюрето ни е наполовина готово, гарнитурата ни също е подготвена и декорацията за нашето ястие, време е да обърнем малко внимание на нашето пилешко. В случая отново ще използвам пилешко филе с кожа. Вие може да махнете кожата, това е предпочитание за всеки един вкус. Аз обичам хрупкава кожа, за това ще я запазим. Овкусяваме с сол и черен пипер, слагаме в съвсем малко зехтин и готвим на бавен огън. Готови сме да запечатваме нашето месо. Поставяме с кожата надолу, притискаме леко, запечатваме на среден огън. Ще го довършим във урната. Ето и след около 3 минути запечатване от страната на кожата. Много хубав загар. Сега ще запечатаме и от долния край и ще го сложим в урната да се доизпече. Ето и след около 3 минути запечатване на долния край как изглежда. Ето на това положение вземаме си тавичка, прехвърляме го и го слагаме във фурната за около 6-7 минути. В същия тиган добавяме малко зехтин и ще запечатаме нашия пресен лук. Поръсваме леко със сол.
Ето и как трябва да изглеждат нашите лутчета след като са запечатани. Ето и как трябва да изглеждат нашите лукчета, когато са готови. Сега в същия тиган, където пекахме пилето и нашия пресен лук, ще си направим и соса за нашето пиле. Ето и какво ни е необходимо за нашия сос. В случая аз ще използвам вода, вие може да използвате и пилешки бульон. Деглазираме тигана, добавя малко Worcester сос. Докато редуцираме нашия сос, ще си направим пюрето. За целта ни е необходима така на миксер. Ето и нашето пюре. Сега ще го изсипя в купа и ще го вкуся с сол. Ето и нашето пюре. Сега ще го вкусим с щипка сол. И в допълнение ще добавя съвсем малко мед. Да подсиля сладостта на сладкия картоф и на моркова. Наистина слагайте малко. Ето го и нашето пюре. Перфектно гладко. Ето и нашия сос. Буквално са изврели 70% от него. За да бъде малко по-вкусен, ще добавим малко от бульона, където варяхме морковите и картофа. Ще редуцираме отново, ще добавим горчица и масло. Ето как изглежда основата за сосене, след като редуцирахме и течността от варенето на сладкия картоф и морков. Сега ще добавим малко горчица. Ето и след разтварянето на горчицата, отдръпваме от огъня и добавяме бучка масло. Ето след като сме охладили малко сосене, добавяме една бучка масло и продължаваме бъркането. Ето как изглежда нашия сос. Готови сме да презентираме. Ето за тази хрупкава кожа ви говоря. Оставяме да си почине и започваме презентация. След като сме подготвили всички компоненти за нашето ястие, ще се разрежем пилешкото месо и започваме презентация. И нека презентираме нашето пролетно пиле. Ето и още един шедьовър. Много подходящ за пролетното време.